парното му се има кумете. Окантарена. Окантарена на бавни и на блокаж. На централен блокаж. Ей го е. Е, това е в момента нивата. И в момента не може да мине. Просто не може да мине, е, това е. А ако беше, примерно, по-модерен джип, щеше да спре предно дясно или задно и това щеше да забуксува, или онова там щеше да забуксува и щеше да мине. Сега в момента аз нито напред, нито назад не мога. И сега трябва да видим как ще се освободим от ситуацията. Днес ще се возим на Влада Нива. Влада Нива 1.7, 2003 година. Едно време беше много бърза тая нива. Доста съм я карал. И сега малко е така да се поразходиме, видим какво става и дали става за офроуд. На едно място, тук малко по-високо, има един изкуствено направен басейн, който, нали, в края има баирче, нали, както е, нали, съграждението. И когато се заходи нивата, понеже всеки знае, че нивата на нормално каране, само първа, малко и голямото лошче изключени, си е като жигула. Всяко едно колело върти предно, задно, ляво, дясно. Ако примерно се дигне на крик, ще върти това, което е във въздух и колата няма да тръгне. Голямото лошче е събавните, намалява скоростта и малкото лошче е централен блокаж. Изпраща едно сила и на предното, и на задното едновременно. Обаче ако предно и задно са въздуха или има леко, както се получава на кантара, пак нищо не става, пак спира да върви. И сега ще се опитам да отидем там да демонстрирам и да видим какво ще стане и какво няма да стане. Но аз съм почти сигурен, мисля, ние вече този експеримент сме го правили. И така, всъщност тук има едно много готино спускане. Има едно готино спускане, я да го видим какво ще стане. Пускаме бавните. Доста готино. Мала нитичка да си е нитичка. Чакай тук, сега да обърнем линията. Е, тук ще вземе така долна пътя. Е, така, е тук нагоре. И сега пускаме надолу по пътя. Това е часовника на дядовете. Само да кажа. Така, и сега трябва да излезем от тук нагоре. Бавни сме, не ни трябва централен блокаж, защото гумите имат сцепление. Аз не мисля, че ще излезе. Напреден, не съм сигурен, че ще излезе напреден. Ама я да видим. Газ. Аз съм сигурен. Ето, то се вижда. Ще се опитам да завъртя. Вижда се как върти предно-ляво. И кое има. Добре, дай да видим сега на централен блокаж. Обаче на централен блокаж и излезе. Значи на централен блокаж. На централен блокаж. На централен блокаж, я го пуснем назаден. На централен блокаж всичко върви. Обаче ми е много интересно да направим проба назаден. Назадна. Назадна предавка с
Чакай, защото има едно 6, искам да го махна стъклено. Така, включваме задна. Не. Значи на задна двигател натежава отпред. Значи на задна двигател натежава отпред и въобще. Е, сега сме само на бавни. Само на бавни и на задна. Него е. Нема, не върви. Не става. Защото двигател натежава отпред и мощността отива отзад. А я да видим сега на блокаж централен, сега бута само предното колело. Блъска само предното колело. Е това е. Истинска Лада Нива. Малко по-заграм ми се струва. Така, изключваме блокажа. Изключваме бавните. И продължаваме. Значи идеята искам. В момента с баща ми правим един проект, в който искам да вземем един джип, който да е с огромен двигател. 4-4. Над 3000 кубика, над 3,5, въпреки че 3,5 няма. Да вземем някакъв 4-4 двигател и да му сложим големи гуми и е така да го вкараме в трудни терени да си правим кеф с него. Проблема обаче е, че на 4-4, например BMW X5, те имат 4-4 двигател, но на тях въобще системата им за оффроуд е много слаба. Много слабо. И се оказва, че най-хубавия, смисъл след разглеждането, които сме направили, проучването, най-хубавият джип е като този, който имаме, Discovery-то. Това има най-хубавото сцепление. Значи с него сме били на оффроуд, но много лек оффроуд, от типа без страни, без склонки по пътя да подраскат в кал и на Нагорно, и на завои, и на кантари и така да бе. Там просто системата е така, пусваха на автоматичен режим. И в момента, в който едно колело пробуксуват, директно другото се активира и така той въобще не може да заседне. Ако не го манипулираш да го вкараш в дълбока кал, въобще не може да заседне. И с баща ми разглеждаме този проект и ще направим нещо доста интересно. Ще вземем някакъв джип, може би от Англия, не се знае, ще видим. Ще видим какво ще направим. Нещо оффроуд, защото е сега зимата, примерно, кара ми се оффроуд, кара ми се по кал, по планина и така нататък, но с мотора не става, с мотора си колко си студено. А и с нивата не е удобна, и нивата е малък двигател, 1,7, не мога да сте 2, 3, 4, докато по-голям двигател може да се натовари без всички в екипа, всички да сме в екипа и да се разхождаме по планината. Но е това е, смисъл. Бавните са хубави, защото нали успокояват двигателя. Ето тук. Пирони ли бе дрънкат някъде? Е, сега примерно тук, ако искам да я подам наляво, а няма да стане, защото е високо. А и няма да се изкачи, ще гледам взегда. В момента, в който се дигне задната гума, предна лява, тя ще започне да буксува. И ако пусна централен блокаж, ще ми сблъска нагоре. Обаче няма да е, смисъл, ако отпред има свободна и отзад има свободна, тя просто ще остане на едно на място, няма да изпрати силата на тази, която всъщност е под напрежение. Така че на нивата е хубавото и е това, че има централен блокаж, който изпраща и отпред, и отзад, и бавни. Обаче ако и двете са свободни, пак няма да,
пак няма да се получи, пак няма да излезе. Е, сега ще го демонстрирам. А това с... Опа! А това с... с джипа, с Discovery-то, там той просто засича кое колело се върти повече и го спира, независимо коя въздуха, коя не е, дали са 2 или са 3. Имате готини за такива работи. Така е, това е тук мястото, за което ви говоря. И е това тук е изкуствения басейн. И сега, примерно, ето тук, тук даже се виждат някакви следи. Е това как е? Е сега аз това няма да мога да го мина. Е тук, е сега, ако искам това да го мина, напред няма да мога. Целта ни е да минеме, пускаме бавните, защото няма смисъл. Може би с лека техника, човек ще каже, че ще мине. Как може да откачаме задна пружина? В момента буксува. В момента не изважда. Е, това е. Е, в момента... Просто не става. Просто не става. Чудо ме е страх да не се, да не се и ускуби пружина, да не се пак. Не е нищо, кой знае какво. Но си трябва... Но ми се струва, че си трябва за силка. Е, това е! Ето, това е!
окантарена на бавни и на блокаж, на централен блокаж, едно е. Е, това е в момента нивата. И в момента не може да мине. Просто не може да мине, е, това е. А ако беше, примерно, по-модерен джип, щеше да спре предно дясно или задно и това щеше да забуксува, или онова там щеше да забуксува и щеше да мине. Сега в момента аз нито напред, нито назад не мога. И сега трябва да видим как ще се освободим от ситуацията. Ей, тя изгъсна. Значи такива, такива местности се минават, разбира се, с техника и с техника и с инерция, което всъщност обхваща и двете, и техниката, и инерцията. Това е доказателство как всъщност, нали, едно е възможността на машината, друго е, нали, и другото, което е, че няма блокировката, която да спре предно дясно и задно ляво и да отиде мощността на това, което всъщност не се върти, за да може да изблъска. Но е, това беше демонстрацията ми, която всъщност модерните джипове го няма. И ето тук, физическо коло, може да посадиш картофче. Модерните джипове го няма и това искаме да направим с баща ми, да вземе нещо, което е просто така приятно, удобно, носи на бой, на офроуд бой, и да се разхождаме по планината и да го поизпробваме малко в тези студени зимни месеци. Сега ще се продължим да се повозим още малко, да видим дали ще ни хареса нещо друго, но като цяло това е единственото нещо, което обяснява най-добре работа на нивата. На бавните, на централния блокаж, не знам как, когато се окантари и тя не тръгва. Трябва само единствено седец, като се пази да се оскуби по амортизиона. Сега продължаваме. Ето, ходиха лекчко. Айде ще пуснем от тук. Трябва само да направим камерата така, за да виждаме малко по-добре. И така, но е, това е готиното на нивата, че има си плюсови и минуси. Плюс е, че е къса. Ако тук, примерно, беше джипа на тате, на скабарито, той ще допре, понеже е дълъг. Понеже е много дълъг. А и тук малко се притесних, защото аз мисля, знам, че ще излезе. Обаче ако си в местност, в която си в дъно, а не на връх, край трябва да викаш някой да те дърпа. И в такъв момент просто не можеш да направиш нищо. Буквално не можеш да направиш нищо. Ето тук ще е готово да се излезе. Обаче тук има много пръчки. Да. Тук има много пръчки. Тя да видим какво ще получи. Не, не. Там има дънери направо, ще му пръв в картера на става. Трябва да си някъде така тръгичка, за да зависи всъщност от дъните. Зависи всъщност от гумите. Ето тук е, тук нагоре. Всъщност е доста приятно. Тук има една голяма вала. Е, сега трябва да видим как да минем. Чакай само да преценя. Добре.
тук се оформя нещо интересно. Дай, няма да се. Само направо. Опа. Това. Значи, е това. Обаче тук окачването ни беше слабо и затова се получава много голяма дупка и трябва и минах така наляво. Ако окачването беше по-здраво и не се представям, че се оскубя едната гума, щях да продължа и ако имах централен блокаж на диференциала, да блокирам задното, то едното колело щеше да ми изблъска. Най-добрият вариант, който е, изкарването както е то, да има централен заден и автоматичен преден. Но има с манипулации, се правят блокаж на централното, на задното и на предното. Това вече става ама супер, супер походимо, защото там вече не си играеш с инерция, с газ, а просто караш бавно. Бавно, когато окачването е здраво, то просто носи, то просто носи. Ако примерно беше Discovery-то и беше супер дълго, тук както е дълго, то щеше да закачи, нямаше да може да стане. Но доста добре се получи. Надявам се това видео да е станало добре. Така че, то вече време да се прибираме. Сега ще продължим да покараме още малко. Искам и сега някъде малко да я пробвам. Обаче има недостатъци. Недостатъците са, че окачването не е направено за тази цел. Направено да носи, не да се извиси, да се извисява. И това е смисъл. Блокажът, няма ли централен блокаж, няма ли заден блокаж и преден блокаж. Централният носи само ако двете колела, предни или задни, са стъпили сигурно. Иначе окантар ли се получава както долу. Сега ще продължим да се разхождаме, ако намеря нещо интересно, ще спреме, за да покажем. Всъщност какво се оказва е, че аз това съм го знаел, разбира се, защото нивата ми беше една от първите машини, на които почнах да се уча да карам по планината и въобще по ендурото и така нататък. Е, че нивата е една прекрасна машина за леко терен, за леко офроско каране. Но ако искате там вече, където си трябва двигател, където си трябва така засилка, да засили, си трябва голяма кубатура. И да отскочи, си трябва голяма кубатура. Трябва да пуснем парното. Да пуснем парното. Ето тук сега в момента ще минем по едно пътче, което всъщност не е много лошо. Не е много лошо. Приятно е. Приятно е, горе всъщност се събира и не знам дали ето тук право нагоре ще се опитам да го покажа. Значи айде пускам и блокажа. Е, това е леко. Да, ето, ако не беше тук блокажа, нямаше да излезем. Ако не беше блокажа, нямаше да излезем. Ето в момента караме и е доста... Тук вече смисъл си е стръмно, но гумите са стъпили. А след като са стъпили гумите, то това няма никакъв проблем. Е, сега тук леко, маневрираме, приятно, спокойно.
където обаче има се разкантари и веднага започне да търси сцепление. Тук всъщност има доста камъни. Доста камъни, които като ги минава с мотора, въобще не ги правят впечатление. Но, но сега ме притесняват. Но сега ме притесняват. Как ще се получи тук? Притесняваме на закачане тук отдолу, обаче не, няма. Сега това ще се изисква тук супер, супер технична маневра, за да мога да изкарам. Така, отзад сме стъпили. Така, в момента съм стъпил на съединител и на спирачка. На съединител и на спирачка и с ръката давам газ. Е, сега наляво, да се качи, да се качи, да се качи, е това е, е това е. Тук е доста приятно. Е така, лежерничко. Покарваме си. Е, тук сега ще се качи, е така. Леко, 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 леко. Получават се нещата, получават се нещата. Отиваме на едно друго местенце, което е много приятно и което може би ще бъде последното преди да приключим този видеоматериал, защото ще се стъмни. Забавна е нивичката. Забавна е нивичката. Обаче си малко клонете. Силно е парното, но си малко клонете. Това, което искам да направя всъщност е, е тук минавам с мотора. Е тук минавам с мотора, обаче няма да мога. Е тук. Е тук. Е тук, ако мога да го мина това с нея, ще бъде супер. Ама няма да може. А може и да може, не знам. Интересно ще ви бъде дали е тук се качи. Я да видя. Не. Това е причината, за която си трябва по-висок джипс, по-високи гуми, защото е тука. И не става. И просто не става. Е тука са нагоре да пожелаеш да тръгнеш и не може. Просто не става.
едно от нещата, в които нивата е супер добра, това е пясъчен дрифт. Сега ще видим какво ще е. За 1,7 с зимни гуми, рали имах предвид толкова. Надявам се това да ви харесало, довиждане и до нови срещи. Не забравяйте да се абонирате, да натиснете звънчето и коментирате, лайквайте, дислайквайте, каквото искате, това правете. Надявам се съдържанието да ви харесва и да го намирате за забавно, информативно и въобще за разнообразно. Чао!